Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Военни помагат за възстановяването на Царево от водното бедствие. Започва описване на щетите в наводнените селища по Южното Черноморие. Премиерът Николай Денков отговаря на въпроси на граждани и журналисти. Той оцени като светкавична реакцията на държавата при бедствието. Определи вчерашния си разговор с президента Радев като подадена ръка. Паднал ли е руски дрон на територията на Румъния? След първоначалното отричане, румънските власти обявиха, че са открити части от апарата. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Южното Черноморие започна битката за възстановяване от водното бедствие. Военни се включат в разчистването. Пътят от Синеморец към Ахтопол е отворен. Очаква се днес да започне изграждането на временния мост между Царево и Ахтопол. Над 4000 са туристите, засегнати от бедствието. Тепърва ще се анализира дали човешка небрежност не е засилила мащаба на бедствието. Иво Никодимов и Давид Сокнаров следят обстановката в Югоизточна България. Какви са новите решения? Има ли нови мерки да кризисния щаб Давид Сокнаров? Здравейте! След заседанието на кризисният щаб стана ясно, че ситуацията в Царево вече можем да кажем, че се нормализира. Въпреки това, екипи на МВР помагат на туристи да се приберат от критичните точки. Започна и оценка на щетите, както в пострадали имоти, така и на съоръжения, част от инфраструктурата, където спешно има нужда от ремонт, като този мост, който виждате. По информация на МВР, към момента няма нито един нов сигнал за бедстващи или изчезнали хора. Социални работници вече са започнали огледи на пострадали имоти за отпускане на еднократна финансова помощ. Продължава и контролираното изпускане на двата язовира в района на Царево, където стените са компрометирани. А от днес, както и вие казахте, военни също се включиха в дейностите по помагане на засегнатите райони. Част от тях са екип от инженери, които ще помагат да се изградят на ново такива съоръжения. Също така имат готовност да помагат и с военна техника. Вижте още. В 12 часа ще докладвам лично на господин премиера, защото държавата трябва да знае с какво трябва да помогне на нашата община. Щетите са огромни, но малко по малко започваме да се възстановяваме. Няма откъснати села, всички постъпи са осигурени, има достъпност до всяко едно населено място. Енергоподаването е възстановено абсолютно навсякъде. Водоподаването е възстановено абсолютно навсякъде с забележката за това, че и днес не трябва да се използва водата за питейни нужди. Естествено, от каквото имат нужда и каквото, с каквото армията разполага, ще бъде подпомогнато. Трудно ли се прави и много ли време отнема изграждането на ново съоръжение? Какво трябва да се случи? С това, което разполага армията, не отнема много време. Въпросът е какъв е терена, за какво ще се използва и така нататък. Но това специалистите ще се го преценят и такова решение ще бъде взето. Естествено, обсъдено с кризисния щаб. И тъй като все още има забрана да не се използва водата за питейни нужди, нито да се влиза в морето, това по-скоро и препоръка заради замърсяването след бедствието, екипи от доста доброволци разнасят питейна вода към квартали на Царево, както и до близки села, за да могат хората да имат достъп до чиста вода.
Давид Сукнаров с новини от Царево. Няма сериозни щети от наводнението в Синеморец. Блокираните заради залетия с вода на изхода на селото Мост на река Велека вече са се изтеглили. Хората почистват наносите, които водата е нанесла по пътя. Иво Никодимов е в Синеморец. Иво, проходим ли е напълно пътя? Има ли някакъв проблем с придвижването? Добър ден. Пътя от Синеморец към Ахтопхо е напълно проходим. Всъщност проблема е след Варвара, посока Царево, където се минава през къмпинг Нестинарка. Там част от пътя е наистина в много лошо състояние. Той е като офроуд участък, но за щастие това са само няколко стотин метра, през които автомобилите трябва да преминават с изключително ниска скорост и много внимателно, за да не станат происшествия или пък някой да не счупи автомобила си на път към своя дом. Аз се намирам всъщност на входа на Синеморец, точно малко след моста, заради чието заливане пък тук. Много туристи бяха блокирани два дни и не можеха да приключат своята почивка. За щастие вече всички са се отправили към домовете си. Забелязваме обаче, че идват нови туристи в тази най-южна част на българското Черноморие. Част от хотелите са леко пострадали, хотелиерите обаче не се оплакват. Казват, че това са протекли до грами и на мокрини стаи, с които ще се справят. Хубавото е, че както и ти каза, Галя, няма абсолютно никакви сериозни поражения по имотите на хората. Предизвикателството за всички обаче остава управянето на основния път от Бургас към Ахтопол и Синеморец, който ще осигури и нормалното придвижване. Какви са мерките, които се взимат, вижте. В момента още морето е много бурно, подпира реката и не може да се слезе под съоръжението. Вълната, когато падне приливната, съответно водата ще се изтече и отдолу ще може да се работи и под съоръжението. Тук ще бъде използвано пилотно фундиране, с което ще се прокарат пилоти до здрава скала. По този начин ще се заздрави основата на съоръжението. След като бъде изграден основния мост, ще бъде пуснато движението и по основния път, за да може, разбира се, всичко да се върне в нормалния трафик, който познаваме. Хубавото е, че в Синеморец и Резово няма и продоволствени проблеми. В магазините имат достатъчно хранителни продукти и вода. Иво Никодимов за възстановяване на пътищата в засегнатите от наводнението райони. Пожарникарите вече са отводнили всички жилищни сгради, за които имало сигнали, а днес ще продължат с отводняване на гаражи и приземни етажи на хотели. Това каза в денят започва началникът на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Александър Джартов. Наш екип работи на язовир по Турнишки, където целта е да се свали нивото максимално ниско на язовира, така че да не очакваме никакви проблеми от там. Изпускали се язовира? Брахме, че трябва да бъдат ремонтирани стените на язовирите. Стените трябва да бъдат ремонтирани, защото особено сухият откос на двата язовира е силно компрометиран. В момента няма опасност. Ние работехме и на по-малки язовир Хаджи Яни. Вече не се налага, изпускат го през основния изпускател. Но задължително трябва да бъдат обследвани. Има специалисти от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор, оператора на двата язовира. Така че след като се мониторира какво е точно състоянието, следва да бъдат предприети съответните коригиращи действия. Министърът на икономиката Богдан Богданов определи като приоритет за институциите след бедствието в Югоизточна България безопасността на хората и изграждане на временна инфраструктура. По думите му, всички държавни структури работят в пълен синхрон, за да помогнат на пострадалите. Наблюдават се постоянно нивата и на язовирите, и на реките, така че в момента всичко, което може, се прави от държавата. Отпускат се и допълнителни средства за помощ. Освен тези 1512 лева, ще има и по 2500 лева отпуснати, които целево ще се предоставят на най-пострадалите. Така че първи приоритет в района ни е да гарантираме безопасността и сигурността на хората, което се прави в момента и институциите работят в пълен синхрон и мобилизация. Премиерът Николай Денков отговори на въпроси на граждани и журналисти за първите три месеца на управлението. Като най-сериозни проблеми след бедствието определи възстановяване на разрушените настилки и проверка на водосборните оттоци и деретата. Очаква се проверката да приключи след 2-3 месеца. Прокуратурата също се е самосезирала и се очакват заключения, нарушени ли са отделни закони.
Обстановката по Южното Черноморие се успокоява, електричеството и водата са пуснати, каза премиерът Николай Денков. Водата обаче може да се използва само за битови нужди. Има проблеми с пътищата заради разрушените мостове и настилка. Това, което се очаква през следващите дни, е да се оценят най-спешните ремонти, които трябва да се направят. И разбира се, веднага ще бъдат потърсени и отпуснати средства, за да могат да започнат ремонтите през Агенция Пътна инфраструктура. Реакцията на държавата след бедствието е била светкавична, обясни още Денков. Още сутринта е имало 11 екипа и 35 служители, които са помагали на хората в риск и тези, които е трябвало да минат през наводнените пътища. Пожарна безопасност пък е отводнявала. Армията също се е включила с техника. АПИ вече е пренесла моста на пътя към Резово и скоро ще започне строежа, каза още Денков. Премиерът очерта и два сериозни проблема. Първият е да се възстановят пътните настилки, вторият е да се направи преглед на водосборните оттоци и деретата и да се установи дали има нарушения на регулацията. Проверката ще приключи след 2-3 месеца. Според Денков, каква е причината за наводнението, може да се каже след внимателен оглед и анализ. Прокуратурата се е самосезирала, това е нейна задача при положение, че има жертви. Тук използвам случая да изкажа съболезнование на семействата на тези хора. За съжаление, 4 човека загубиха живота си. И аз очаквам прокуратурата да излезе с заключение по отношение на конкретни нарушения на законите, ако и има такива. Премиерът Николай Денков коментира и разговора си с президента Румен Радев на благотворителен матч. Разговора вчера го приемете като подадена ръка, включително и от моя страна, защото аз много пъти съм казал, че институциите трябва да работят заедно. Много се надявам от другата страна да са разбрали този жест. И тези нападки, които са абсолютно некоректни, бих казал, към правителство, да престанат. Денков коментира и възможностите за увеличение на заплатите в някои сфери, като каза, че трябва да се смени подхода, заплатите в отделни сектори да се увеличават след лобизъм на отделни министри пред финансовия. Спешна среща в Народното събрание по финансови въпроси, свързани с дейността на Комисията за подпомагане на бедствия и аварии. Началото е в 12.30. Ще участват министри и депутати. Бедствието по Черноморието стана повод за размяна на остри реплики в пленарната зала. Този проблем е рецидив и изисква комплексно решение. Половината от вас ходиха да се снимат там. С лопатите, че помагат и чистят. И след това какво? Знам от опит какво следва от наводнението в Мизия. Една седмица фотосесия и цял живот страдания на хората, които след това са изоставени от държавата. 330 на квадратен метър вода е обективна причина. Не можем да спрем природата. Но има и много субективни. И всеки от вас ги е виждал в регионите си. А над всичко това стои една дума. Корупция. Бих коментирала самокритиката на госпожа Нинова. За мен беше алогично, след като си бил вице-премиер на същата тази държава, за която днес твърдиш, че не се справя с нищо и не си направил нищо, освен да внесеш един доклад, както самата тя каза, да имаш самочувствието, да излизаш и публично да говориш за липсата на каквато и да е организация и то в серия от бедствия. Да спекулираш политически, когато в населени места в България е обявен ден на траур, според мен е недопустимо. Ставаше въпрос за даряването на българска военна техника на Украина. Прословутите 100 БТР-а. Тогава ние от Възраждане заявихме, и то няколко пъти категорично в хода на дискусията, че тази техника е важна за нас. Става дума за абсолютно нови и запазени машини, които биха могли да се използват в определени моменти, като този, който вчера и онзи ден сполетя, за съжаление, българското Южно Черноморие. Оказва се, че в такива определени моменти нашата държава изпитва много сериозен проблем, когато един мост се срути и не може да стигне до определени населени места. Първа ротация в парламента. Смениха председателя на правната комисия заради договорената ротация между ППДБ и ГЕРБ-СДС. Анна Александрова заменя на поста Стою Стоев. Защо обаче в пленарната зала имаше напрежение? Въпрос към Милена Кирова.
Добър ден от Народното събрание. Опозицията обвини управляващите в задкулисни договорки и запитаха защо все още няма и ротация на поста председател на Народното събрание. Управляващите от своя страна отговориха, като казаха, че властта е стабилна, работи се по програмата и не съществуват абсолютно никакви проблеми към този момент между двете основни формации, като отговориха и кога ще има ротация на председателя на парламента. Това ще се случи тогава, когато стане ротацията и на поста министър-председател. Вижте още в репортажа. Първата ротация вече е факт. Тази на председателя на правната комисия. ППДБ предават щафетата на ГЕРБ СДС. Ротацията на председателя на Народното събрание и ротацията на министър-председател ще се случат едновременно, а председателя на правна комисия ще се сменя на всяка една сесия. Така че всъщност това е изпълнение на ангажиментите, поети след като се състави правителство. Опозицията запита какво се случва в управлението и се усъмниха в задкулисни договорки. Какво се е случило в Самоковския манастир или там е взето решението за смяната на председателя на правна комисия? Било ли тази смяна част от разговора пред Бога? Не знам в девичия манастир какво са се разбирали там, са се събирали само благородни девици, както знаете. Не знам кабинета на Алексей Петров какви решения взима, но определено бърка и сроковете, които сами си поставят. Аз не мога да разбера БСП какво искате. Да има редовно правителство, избрано от парламента и институцията да работи, защото имаме толкова важни неща, или искате да продължи служебната власт на Радев? Тези двете, които ни предлагате да избираме на изпитание, кое да бъде, са едно и също. Истинският път е третия. Прозрачност, институции, правова държава, недоговаряне с мафията, независимо къде, разговори тук на открито. Стигна се до квалификации за качествата на ротиращите се председатели на правна комисия. Ако някой си е позволявал да критикува Стой Отстоев, че е некомпетентен, той спрямо Анна Александрова академик. Кой си ти, че да даваш мерки на това колко интелигентен е един или колко голям професионалист е друг? Не бе, тревичка да си посял и да е поникнала е важно. А ти и това не си направил. В крайна сметка Стой Отстоев беше освободен от поста председател на правна комисия с 116 гласа за на ГЕРБ СДС, ППДБ и ДПС. А иначе днес от Продължаваме промяната Демократична България обявиха, че внасят законопроекти изключително важни по плана за възстановяване и устойчивост, така че те да бъдат разгледани в зала в най-спешен порядък, за да може страната ни да получи и средствата по плана. Милена Кирова за първата ротация в парламента. Тежки наводнения и в Гърция. Младоженци от Австрия са в неизвестност. Те били отседнали в района на Пелион. За последно двамата са видени във вторник да бягат към хълм, за да се спасят от придошлите води. Властите в Гърция издирват още един човек. Потвърдена е смъртта на трима души. Заради наводненията, отсечка по магистралата Атина-Солун е затворена. Прекъснато е движението на влаковете между Солун и Лариса. В Централна Гърция проливните дъждове и бури продължават и днес. Очаква се циклонът да отслабне късно вечерта. В Турция при водната стихия загинаха 5 души, 3 са в неизвестност. Вашингтон ще достави на Украина боеприпаси с обеднено уран, обяви Пентагонът. Очаква се да бъдат изпратени на украинската армия до края на годината. 120-мм боеприпаси с обеднено уран са предназначени за бойни танкове Abrams. За първи път Съединените щати ще доставят подобни боеприпаси на Украина. При посещението си вчера в Киев, американският държавен секретар Антони Блинкен обяви нова военна и хуманитарна помощ за Украина в размер на 1 милиард долара. Съюзниците от НАТО обещаха солидарност с Румъния, след като Букурещ обяви, че разследва евентуално падане на отломки от руски дрон на нейна територия. Два дни след като властите в Букурещ отричаха парчета от безпилотен апарат да са паднали в страната, румънският министър на отбраната съобщи, че са открити части. Те са намерени край село на делтата на Дунав. Повече подробности от Биляна Бонева. Плауру, малко село на делтата на Дунав. Намира се срещу украинското пристанище Измаил. Хората там се превърнаха в неволни свидетели на войната. Свикнахме с сирените. През деня не им обръщаме внимание, но през нощта, когато започнат да вият, сърцето ми се къса. Понеделник Украина съобщи, че при руски обстрел срещу украинското пристанище Измаил, части от дрон са паднали в Румъния.
Не мога да кажа дали дронът е паднал от румънската страна, но в сравнение с предишните атаки беше много близо до нас. Украинският външен министър дори съобщи, че разполагат с снимкови доказателства. Румънските власти обаче отрекоха тези твърдения. Но край Плауру парчета от дрон все пак бяха открити. Изследвахме голяма площ и потвърждавам, че са открити части, които може да са от дрон. Румънският министър на отбраната заяви, че няма пряка заплаха за страната му. Възможно е само парчето от дрона да са паднали на румънска територия. Анджел Тълвър призова да се прави разлика между акт на агресия и инцидент. В момента се прави технически анализ на отломките. Ако се потвърди, че тези части принадлежат на руски дрон, подобна ситуация би била напълно недопустима и представлява сериозно нарушение на суверенитета и териториалната цялост на Румъния и съюзниците от НАТО. След като излезе от зърнената сделка, Русия засили атаките срещу Измаил, което е от основните пристанища за износ на украинско зърно. При атака вчера загина селскостопански работник. Тази сутрин Измаил отново е бил атакуван с дронове. Пострадал е един човек. Новините следете и в сайта ни bnt.news.bg. Спокоен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.